Коста, прегледа съм сука и това е пореден клип на Clash of Clans. Как гледате, аз съм най-различен човек на света след топ-плеерите. Ето, аз съм най-различен човек на света след този човек. Най-различен след този човек. Ето, гледайте. Мога да покажа цела, байте различен, 165 лева. Танка лева 11. Ударя от лева 11. Тук малко ударя от лева 12. Ти смене, бе, бачи нупа. Тук вместо да слагаш двойна ограда, може да слагаш ти парченци и тука. Сука! Малей, тук пак има да играе. Муртърлево да се учи. Бог не го. А това ли зартовара, който отлезе? Това ли зартовара, който ще има на другия левел? И ексбол или опити. Адар ли бързо му изпак? Адар. Това във форма. Туска да му е билдър хънта. Ето, болна е хънта. Един. Един. Една. Открих един. Един ще остане. Дай 30 секунди. Втори или Гюндоган? Гюндоган. Втори или Гюндоган? Гюндоган. Как гледат са Бари или Джака? Джака. Как виж, аз съм най-богатия човек на света. Сука. Не искам хлебето. Дай дървешка, моля А той с хляб ти ще го мъча. Много неща. Той си ли кръсмолен? Моля, този как се е родил. Той си ли кръсмолен? Уис. Без да искам да се бачам. Много. Много си псилим. Мале хиляда Джоан да не може да се преборят с две оръжия. Рушите мои създания на мрака! Ще ми дадеш 12 кубични махте 20. Хиляда 10 да се бъра. Малко да Чупаго, брат, чупаго! Чупи го, чупи ми! Изолиран Джон. Бакенплай! Троши го майнен, 50%. Държи, събачи професионал. Майка, взет. Минута и 35 секунди. Така си го взема, не се прави вам. Петров. Не се казва, не се пъньо. Вече. Ако не го взема, аз повече няма как да плаща. Искам да го взема. Аре, вземете го, бе! Не трябва да спираме както проектата и дисвето. Но това не е лайф модел. Не, те му. Минута и 5 секунди. И го брах целия, защото съм професионал сплеер. Минута. Взех ли го? Аз го взех! Аз нямам сложа. Първи приятели! Имам две легенди, ма няма да ги сложа. Значи бонуса ми е 97 045.
Остават ми. Добре, и това става. Браво, Харкин. Харкин е герой. Чуч, ти трябва майка. Ти трябва го майка. Добре, да я бре. Тук няма мъчко този клуб. Защото съм много... Сам. Джака. Защо? Джака е герой. Защо аз съм много тъп? Локот е герой. 490. Локот е Тук съм си охранил целият анхъл. Защото е готинчо. пропуснах. Загубих. Защо си го изкарваш на лау код? Що само се скара? Ми хора, това ще бъде от този клип. Видяхте ми нулата пара, защото съм нуб. Че съм видял. YouTube! Сега- With fun! Роналдо! Сега на кое ми... Роналдо! Захабе. Само кое място? Меси първо! Я искам да гледам. Меси! О, Меси! О, просто си... Тук китаец пред мен. Китай! Глечо! И трябва му една оградка. Май всички видиха Мани Юнайтед. Више. Брат, то си хипер тъп. Ето више. Добре, то си хипер тъп. Трябва да взем тая оградка и да сложи тук. Трябва да взем тая оградка и да се сложи тук. Ама не, той е хипер умен, заради не я сложи. Ми, хора, включително ще бъде този клип. Ако не го си пронабреми,